Сдружение за сръбско-българско приятелство ви представя Приятелска дума. Уважаеми приятели, добре дошли в още едно телевизионно предаване Приятелска дума. Днешното предаване е празнично и искаме на всички да пожелиме хубави възкрашните и първомайските празници. Всичко най-хубаво и много здраве, щастие и късмет. И весело да изкарате, разбира се, и двата празника, а и при нас е празнично. Защо? И утре от полунощ до полунощ и 30 минути ще се излъчи 300-та поредна юбилейна радиоемисия Приятелска дума на радиотелевизия Войводина, Радио Нови Сад, трета програма. Значи, останете с радиотелевизия Войводина, обаче от полунощ да се прехвърлите на Радио Нови Сад, трета програма, 300-та юбилейна радиоемисия Приятелска дума. А след това от 16 часа да се видиме у Ниш. Започва фестивал Дни на приятелство, култура и традиция. От 16 часа започва изложбената част, където ще има изложба на картини, ръчни работи, старите занаяти, сувенири и, разбира се, вино, ракия и вода. А от 18 часа е тържествено откриване, където ще присъства генерален консул на Република България у Сърбия и директор на Туристически информационен център на град Ниш. И програма започва, ще продължи до 20 часа. Субота също така започваме от 14 часа. Неработен ден, може и по-рано да идват посетители, а от 17 до 18 часа ще започне още едно представяне на конкурса за поезия. От 18 до 20 часа фестивална програма. Значи, първо слушаме радиоемисия юбилейна 300-та на Радио Нови Сад, трета програма и след това да се видиме и утре и други ден да се видиме у град Ниш, Нишкия културен център, петък от 16 до 20 часа, субота от 14 до 20 часа. А ние били сме и на туристически борци в София, Белград и Ниш. Направихме хубави интервюта, направихме хубави записи. Всичко това ще видите у следващите предавания Приятелска дума на радиотелевизия Войводина. А били сме и на панаир на книгата. Как беше там? Това вече може и в днешното предаване да видите. Имате интервюта с нашите двама приятели, Пламен Порчев от град Русе от България и Драган Фратлич Фрале от Нови Сад. Фрале много добре говори български, заради това направихме интервюто и с него. Бившият туристически работник, а сега писател. Има какво да ви рече. А в музикалната част накрая ще чуете песни и приятели, една хубава певческа група от Велико Търново от България, което ще пее и у петък и у субота на нашия фестивал Дни на приятелство, култура и традиция. А започваме с нашата приятелка Антония Тони Рангелова, което ще открие и фестивала след тържествено откриване с песента на Алей. Защо? На здравица за нашия юбилей, 300-та юбилейна радиоемисия Приятелска дума, което се излъчва на радиотелевизия Войводина,
радио Нови Сад, трета програма. А сега да започваме с песента на Лей и да се чуеме и да се видиме. На здраве! Вие гледате Приятелска дума. Налей, долей, залей, залей душата ми с вино за старата любов и младостта. Ти зазвъни ми мандолино за старата вражда и верността. Ти разплачи ме виолино и засвири ми, аз ще ти запея оная славна песен на Орфея. С легендите не свършва сладостта, на два живота да живея. С наздравица за нас и обичта, ще кажа здравей съдба. Налей, долей, залей, залей душата ми с вино за старата любов и младостта. Ти зазвъни ми мандолино за старата вражда и верността. Ти разплачи ме виолино. И поведи ме в пътища незнайни, с цветя и рози с още много тайни. Ще бъда твоя, както досега, и два живота да живея. На всичките шегички в суетата ще кажа здравей съдба. Налей, долей, залей, залей душата ми с вино за старата любов и младостта. Ти зазвъни ми мандолино за старата вражда и верността. Ти разплачи ме виолино. Налей, долей, залей, залей душата ми с вино за старата любов и младостта. Ти зазвъни ми мандолино за старата вражда и верността. Ти разплачи ме виолино. Налей, долей, залей, залей душата ми с вино за старата любов и младостта. И зазвъни ми мандолино за старата вражда и верността. И разплачи ме виолино. Вие гледате Приятелска дума. Пламен Почев, нашия приятел от град Русе, от България, обаче не сме у Русе. Тук сме у Нови Сад, на панаир на книгата на Новосадски саям. Здрасти и добре дошъл у Нови Сад. Добре заварил, здравей. Кажи ми как ти харесваше днешното представяне на нашите конкурси за поезия и как ти харесва всичко тук на нашия станд и на изложението?
Бях поразен, когато влязох и когато видях тая огромна зала, изпълнена с книги. Най-интересното, понеже бях аз още от началото на днешния ден и имаше хора, които се интересуваха от книгите и ги купуваха. Нашия щанд ми харесва с това, че между България и Сърбия си имат традиционни отношения, независимо от границите, които са били. За културата граници няма. Тя ги е преодолявала тия граници. И сега съм много радостен от това начинание, че продължава вече 10 години да се задълбочават връзките между нашите два народа, приятелството, и смея да заявя чисто сърдечно и с пълно съзнание, че нашите два народа, сръбския и българския, са братски народи и трябва да се поддържаме и да си бъдем винаги заедно приятели. Точно така. Кажи ми, как ти харесва Нови Сад? Нови Сад беше откритие за мен, понеже никога не бях идвал въобще в Сърбия. Нови Сад надмина моите очаквания. Адмирации към града, към хората. Кажи ми, колко си видял и колко е още останало да видиш от Нови Сад? Нищо не съм видял, въпреки че от момента, когато дойдох, само съм се разхождал, не съм изпал, само съм разглеждал, исках да възприема и Нови Сад ме грабна. Просто харесаха ми. Абсолютно. Кажи ми, опита ли от сръбска кухня нещо? От сръбска кухня опитах, само че забравих как се казва това, което днес... И не е важно как се казва. опитах. Кажи ми, колко ти харесва. Няма да казвам стандартни неща за плескавици и кебабчета, но кухните нашите са ненадминати, балканските кухни. И много ми хареса и сръбската кухня, и по-скоро отношението на хората към културата на хранене и чистотата в заведенията, на улиците. Това е нещо, което вие може би не забелязвате, защото всеки ден се срещате с него, но мен това ме порази още от първите крачки, които направих в Сърбия. Сърбия е една държава с много културни хора, които са изрядни във всяко едно отношение. Градовете са чистят. Бях поразен през нощта как съответните служби вършат работа. Не искам да правя паралели, но просто адмирации към това какво представлява Сърбия в момента. Как каза мой приятел Драган Фратович Рале, Дунава навсякъде е един и също хубав. Кажи ми, има ли някаква разлика Дунаво Нови Сад и Дунаво Русе? Точно това беше нещото, което с тялото си го усещах и някак си не можех да го осъзная какво е. Същото е. Същите хора сме, и Русе, и Нови Сад. Само дето ни делят някакви, мисля, че 700 км. Но какво е разстоянието? Ако хора искат да се виждат, ако хора искат да са заедно, разстояние не прави никакви пречки. Разстояние е само един номер на километрите, както и годините. Годините не усещаме, така ли е? Както годините, както и езиковите бариери, когато човек иска да общува с някого, няма значение на какъв език. Важното е да има желание. Точно така. Благодаря ти много, че дойде и уважи нашето събитие и от сега натам винаги да сме заедно. Благодаря, за мен беше чест и ще се радвам винаги да сме заедно. И не само ние двамата, и нашите народи, братски. Точно така. А ние продължаваме напред. Вие гледате Приятелска зона. Godino, moviće si
гледате Приятелска Дона. Драган Фратич. Всички го знаят както Фрале у Нови Сад. Легенда на град Нови Сад и легенда на новосадския туризъм. Тук сме заедно на щанда на сръбско-българско приятелство. А защо? Той вече не знае сърбин ли е, българин ли е, къде си живее, у Сърбия, у България. Също както и мен. Здрасти, Фрале, и добре дошъл за първия път у Приятелска дума. Да, мерси много. Много обичам, че съм тук днеска. Имам най-хубавите спомени на много време, което съм бил в България. Бех представителя на Слънчев брег. След това живях в София, когато се вижда с българи. Аз кажем, аз съм почти софиянец. Мисля, всичко зная. Обиколих цялата България. Прекрасна, просто супер. И има много добри приятели. Може би най-добрият приятел ми е Ицо от Перник. Сега живее в Говедарци. И искам да му да го поканим да дойде тук, затова що той би бил много щастлив, да е тук с нас. Кажи ми, туризъм много години. Сега има някаква книга. За какво става въпрос? Става въпрос, че човека, дойде някакво време, когато трябва малко да се направят някакви записи, какво сме правили, как беше, какво може да кажем да оставим на своите децата, на внуците. И това е първата ми беше мотивация да напиша тази книга. Книга мога да кажа до сега има някакви, има някакви плюсови от нея. И не знам, може би ще преведем и на български и да се читае тамо. Затова, защото ние имаме едно също, тази душата, тази чувства, които имаме, они са същи. И бих би казал, че ще бъде интересна и когато българските читатели смогат да я прочетят. Превеждаме книга на български и у България да се чете. Обаче, като правиме представяне на нашите конкурси за поезия, ще правиме и представяне на книга на нашия бата Фрале. Кажи ми сега, нещо ме мъчи. Ти откъде знаеш толкова добре български? Как да не знае, Той е от 86-та година, 19 юни на 86-та година. Бех с първата група, след много време, Слънчев бряг, като представител. 2 месеца. След това, следващата година, още 2 месеца Слънчев бряг. И след това от 92-та, от септември месец до 95-та в София и от 2000-та до 2002-та Варна. И когато ме питат, къде ти беше най-хубавото, за това, защото освен това живеех и в Ню Йорк 3 години, Москва 5 години, питах къде е най-добре. Аз говоря, Варна е нещо, върха, Той е град, който има всичко, който има и морето, има и морската градина, има хубави сладкарници, виенска сладкарница в центъра на града. Аз там имах и собствен апартамент на генералите и може би тези 2 години, които съм живях в Варна, са най-хубавите, за всички 60, които ги имам. Колко разбирам, ти както и мен, учил си език български, на улица, с приятели и така нататък. Да, то е една малка разлика, Аз, когато ме питам как така добре говоря по-руски, примерно, то е леко, лесно. От 74-та, първо 8 години в школата, след това, жена ми рускиня, живеех в Москва и така нататък, английски. Първо 6 години на Радничкия университет в Нови Сад, а след това работех в Америка с някакви групи от Англия и това. А български само с хората. Затова той е малко така не литерарен, повече така
говорния, как се каже, нали, как говориме, нали, а не толкова литература, па да мога да четея на български език. Прочетах много книги на български. Сега да се сетим и мой приятел Иван Благоевич, директор на джаз фестивал Ниш Вилуниш. Аз го питам у интервюто: Иване, откъде така добро говориш български? Вика: този мой български не е чак толкова добър, колко твой. Мой е илиенски български. Аз го гледам, какъв е този илиенски. Ами учи го на пазар илиенци. Това е, да. Този учеше на пазар илиенци, аз пазара нямах много общо. Али учих така от хората, нали, от голями структури, които се правят там, беше много презентации. Български не е перфектен, нали, обаче е наш. Важно, че се разбираме и това е. Това е най-важно. Ватафрале, ние още 100 години да развиваме това сръбско-българско приятелство, което го имаме, и да продължаваме напред заедно. Да, това е много важно. Много важно и много щастлив, че съм тук и със сърцето аз съм цяло време с тебе, нали, с тази хубава работа. И мисля, че ще направя времето на 25-ти, как е 25 април, да минем до Ниш и да пригласа своите приятели от България, малко да направим някакъв купон, нали, да имаме повече членове, нали, от една и другата страна и така, вървим напред. Благодаря ти много, Ватафрале. Мерси. И да сме живи и здрави още 100 години. Да, мерси. Вие гледате Приятелска дума. Уважаеми приятели, това беше всичко за днешното телевизионно предаване Приятелска дума. Пак ще се гледаме четвъртия четвъртък на месец май, а той се спада на 22 май. И продължаваме напред. Продължаваме, значи, от полунощ. Да не забравите, всеки петък от полунощ до полунощ и 30 минути радиоемисия Приятелска дума, пак на радиотелевизия Войводина, обаче на Радио Нови Сад. Трета програма 100 МГц. Тая нощ ще се излъчи 300-та юбилейна радиоемисия. Така да започнем утрешния ден. А продължаваме от 16 часа у град Ниш. Започва фестивал Дни на приятелство, култура и традиция, който организира вашето и нашето сдружение за сръбско-българско приятелство от Нови Сад и София. Значи от 16 до 20 часа е от изложбената част, изложба на картини, ръчни работи, сувенири, старите занаяти, вино, ракия и вода. Каква вода? Ще видите. А от 18 до 20 часа е фестивалната част. У 18 часа е тържествено откриване, където ще присъстват генералния консул на Република България у Сърбия и директор на Туристически информационен център на град Ниш. И започваме с Антония Рангелова на здравица на Лей. А у събота имаме значи от 14 часа изложбената част, а програма започва малко по-рано. От 17 до 18 часа ще е представяне на нашите конкурси за поезия. И от 18 до 20 часа, както и у петък, значи фестивална програма с повече от 200 участници от 7 или 8 държави. Не мога вече да ги преброим. Всички сме там и всички ще пееме заедно, ще танцуваме, много песни, много фолклор и много поезия ще има. А вие, вашето е
samo da idvate u grad Niš, u Niški kulturen centar, petak i subota i da nazdravime zajedno za 300. poredna radio emisija Prijateljska duma. Do skoro, do slušanja, do gledanja i četene.